Двете песни, които правим в този проект, са, мога да кажа, че са автентични. Автентични. Като първата е с чисто вокално изпълнение, без аранжимент, а втората е с аранжимент на оркестъра. Като втората, леко съм я понаредил така, нищо особено, Оцир, който е в стила обаче да подчертая именно на Добруджа. Това е песента в чисто добруджански стил. Въпреки че за коледарските песни те имат една обща звучност и не може да говорим за стилови, в цялата страна те си имат една характерна, специфична обща звучност. Но тук може да се усети именно във втората с аранжимента тази подчертана добруджанска музикална характеристика. Текстът е на втората също автентичен, леко понаместен от Мария Димитрова. Това е общия характер на песните. Ние с Митко и въобще всичкото оркестър отдавна си говорихме, даже той миналата година, не знаме так дали бяха същите песни, които трябваше да направим. Както се каза, само дойде времето да ги направим. Мисля, че се получиха наистина с много автентично звучение, особено първото, типично мъжко пеене. И кои участват? Нашия оркестър, ако искате, мога ги поизбегая поименно. Оркестър, приятели, фолк. Фолк, да. Станиника е Георги Дяков, който казва и благословията. Да ги кажем все пак момчетата, Стефан Георгиев, Ивайло Костов тамбура, Явор Радев тъпан, аз съм Георги Радев, сирена кавал, Димитър Димитров, клавишни, той е мултифункционален сирен на много инструменти. И да не забравим участието на представителя на ансамбъл Житен клас село Житница, които се включиха много активно и снимките, които направихме в село Житница, са много хубави. Без това вокално, как да кажа, подкрепление от страна на този представител на ансамбъл за изворен фолклор, просто оркестъра не му достигат достатъчно гласове, така че уплътнихме песните с мъжко пеене от страна на мъжете от село Житница и се получи така една хубава масовка в вокално отношение, колядарска. Както каза Димитров, това е една извадка картинка, да, на двете песнички, които долу-горе с клипа, който вашата медийна група направи, се получи така една коледна картичка, да речем за Коледа в Добруджа, нали, някаква така бегла извадка. Да, и само да подчертая, Коледа е един специален празник за българите. Знаем го, това са едни завършващ цикъл всички календарно-обредни празници в традицията на българина. И именно тук се отправят чрез тези песни едни послания за добруване, мир, щастие, берекет. Нашата цел, може би, като разпространяваме тия песни и ги така ги пускаме в ефира, в пространството, е да подигнем духа и да припомним на българи, че трябва да са горди, че са част от тая велика коледна магия, с която е наситено това време на тия хубави празници коледни. Да пожелаем на всички да са благословени, през новата година да са по-добри, тя да е по-мирна и да са живи и здрави, което никак не е малко. Дай Боже!